Започвам с едни хора във времето, с които сме работили изключително добре и смятам, че те трябва да получат своето заслужено внимание. И искам да поканя при мен на сцената една прекрасна дама, Мира, от VIP Fashion Group, която за последните 15 години показа, че наистина е една от най-добрите модни ивент агенции на България. Мира, ти правиш най-страхотните мис Варна и за нас е чест да сме медиен партньор. Добър вечер, уважаеми дами и господа! За мен е огромна чест да получа тази престижна награда и от сърце благодаря на Мария Бонева и нейният прекрасен екип за признанието на моята близо 15 годишна кариера, посветена основно на модата и красотата. Много благодаря, пожелавам на всички приятна вечер и успех! Мира Матеева е до мен. Добър вечер и поздравления за вашата награда. Ще ми кажете ли, каква е тайната толкова дълго време вие да се занимавате с толкова много конкурси и събития, които организирате? Истината е, че аз съм един щастлив човек, защото успях да превърна моята страст към модата и красотата в професия. И истински вярвам, че когато човек влага в това, което прави цялата си душа и сърце, успехът винаги е гарантиран. Благодаря ви и желам ви да се насладите на вечерта. Много благодаря на Code Fashion за партньорството, за прекрасното събитие. Бъдете благословени!